Може да зумираме. Welcome to New York, New York, New York. New York, New York. Айде! Дай! Циганията в Нью Йорк. Айде, чалгата. Не си говориш сега. А не, галката оска се предприява, галката по него време. Тотално вярно. Мани... Не, сей си тука, галка, сей си тука. Ето това е. Тук е кръста работа, само да ви покажа. Да бе, солите сей си тука, защото другото е 26 сега. Няма да изпълни. Тук да бъдеш на 180 някой там от прозорец. По-бързо ще стигна от вас. Дама наполовина. Другата половина, докато сгубим. Ще работа пак диня. Погледни колко са нагли деба, вашата майка се е едно с Ама така е бе.